От тук е всичко унищожено. На военните някакви железа старчат. Тук са вадили някакъв камък, имане търсили, иманярите. Каманак на тази полянка. Не! Тук са го разкопали. Какво да има? Дълбоки. Крепост, превръх, муролей. Да, балкански божор. Милкава, снимай божорите за твоите хора. А, войните тук са му и валени. Теги божорите. Хубава и божоря пред Савтели. Е, е този и голям. Той има там надигани камъни от тях, на поляната, те манярите. Проверяли са под всеки камък какво има. Ой, къде надигали камък, тук проверяват. Това е хижичката. А бачи шмето. Как се казва хижата? Намерили? Момино око. А, мами на сълза. Хижа мами на сълза. Не било това. До скоро явно е работила, но... Вече, давай, той пише, бе, това е. Мами на сълза. Хижа Едрева.